Здравейте хора, аз съм Иво Прото и тук с мен е Пепи Про. Да. Това е нашето оцеляване, ние какви читва, освен като умрем. Не, ние не читваме, ние пак намираме такива работи. Да, но просто като умрем си вземем... Бъгна. На Преслав просто много му бъгва Майнкрафта. И горе в дясно много ще ви излиза Пепи Про. Join the game, live the game. Да, и глупости такива. Сега сме в много голям късмет. Спални точно в замъка. На Херобрайн. Да, като си направихме портала. И такова... Още един спаунер. Такова тоже. Намерих 3 честа, нали, рандом честа с буклуци. Да. Ти кой левел си сега? 12 бе, брат. Аз съм 8. Това къде е портала? И пак! То шибан бък. Да, и на Преслав много му лагва. Между другото, ето каква не е бронята. Ох, и на мен не сме читвали, повярвайте ни. В коментарите ни пишете, вие сте читвали, защото имаме вече на старите клипове. Да, напишете Иво Прото и ще ви излезе там нашите клиповете. Много клипове, само 2 са. Значи аз няма да снимам, Мишчо има да снима повече. Да, ще снимам. Ето го един е чест тук. Аз мога да качвам клипове, ама не на Майнкрафт. Ето го другия чест и до портала точно чест. Другия чест и третия някъде нататък чест, аз го говоря. Чест? Той е този дет. Третия чест е... Червена му хуморка има тук. Чакай сега да намеря къде е И другия пак. И да направя. Ето го третия чест. Да си рестартирам ли телефона? Сега Преслав ще се изстреля и рестартира телефона му се оправи, защото много му лагва. Да. Не пишете в коментарите, ние виждаме само Пепи Про, нали където пише. Там нататък ето там нищо. Така, защото пишете да стрим. Да, знаем. В нашия епизод пишете какво да стрим. Например, нещо басейн, водната парзалка. Между другото, сега като се прибира, почваме водна парзалка, ако не знаете. Не знам, замъка, помъквайте. Може да живеем. Не знаеш какво се случва. Не имахме къща, но тъжно сървър. Обаче, хора, сега си седем такова, ето и не знам как каза, нещо дадал. Рестартирах стела. Ми хора, ето какво намерихме в честовете. Голда, златната броня, това, двете обсидиан и нищо друго не сме намерили в честовете. Сега. За портала. Къде е направената сферма? И тук е тъй. Където искаш, аз сега се опитам да влезя. И ако ми бъгни пак, гледам какво ще правим. Ние няма да снимаме на компютър. Няма да снимаме на компютър. Но в коментарите кажете от коя програма предпочитащите от Bandicam или от Camtasia, защото умрях. Човек. Бъгна ми света и там видях лава, брат. Ей тук точно на ето и купче нататък. Право нататък. Ей там нататък. Лава? Да, и руди човек. Аз съм фада. Знам, че си фада. Ох, че... Там нататък какво има? Нищо, аз ходих. Аз ще да се пак. Иди, ама няма смисъл. Той има такова. Ще го щупам, ето съм да изкочи нещо деламе. Продължава тука. После ако искаш ела. Ще дойда аз. Да. Аз съм като учи. Не идей, бах ти тъпото. Аз ти казах, че няма нещо ти... О! Стига, бе. Опа, смахам горнището, ще умра жива.
Брат, що ми... Аз не ми зацепя. Ние сме играли 3 в сервера, но сега не искаме да снимаме, когато сме 3. И ако искате да снимаме с фенове, игра в Троян живеем. Да не някой... Виж в това Goldstone, сложи го в рамката. Я. Готино ли? Да, я ми дай всички Goldstone. Аз имам стак. Ми дай ми го. Сега. Ейти, от всичкият. Абе дай ми го, бе, брат. Добре, човек, добре. Бягай. А, леглата са ми се оправили. Направиха ли се? Отдолу съм сложил мост и стол. Легнах! Как се лег? Легнах, човек, да спа. Навън ден ли е? То е нощ, наистина. Айде, ела да спим. Ти зато и си легна. Моето е си лего и така. И аз искам да те видя как ще легнеш. Ела лягай. Аз няма лягам. Цяла нощ ли ще спиш? Не, аз ще... Ай, пусни зомбитата, ги потрепим. Добре, щупай всички торчове. Тук ли? В къща са всички, защото ще слагам Goldstone. Чупи торчовете. Не ти ги щупи. Тук ще ми Goldstone. Щупи го, бе, брат. Да. Тъй свете. На тези места ще има Goldstone. Аре, бе, влез, бе. Абе, тъпо нещо влез.